уважаеми дами и господа! Първо още веднъж да благодаря, че се отзвахте на поканата за тази кръгла маса. Да благодаря най-вече и на министрите, тъй като въпреки техният много натоварен график, те бяха до край тук. Чуха много важни неща. И откровенни анализи, и откровенни оценки, и препоръки, и виждания за стратегическо развитие на икономиката в България. Съответно и бизнеса, макар и по-накратко, може да чуе и какви са вижданията и изискванията на правителството. Както казах и при откриването, и четирите важни играчи са тук. Някои използват за сравнение футбол, други игри, но за мен това е всъщност един многоместен екипаж. За всеки един екипаж е много важно да знае крайната цел и да има ясно разписани процедури за действие на всеки един от членовете и в нормална обстановка, и в аварийна обстановка. Сега анализаторите ще кажат дали обстановката с нашия бизнес е аварийна или предаварийна. Това е вече остана в вашето поле, но най-важното е, че трябва да има ясни правила, инструкции и да е абсолютно ясно кой какво очаква от другия в тази игра. Затова в крайна сметка и сме тук. Защото всяко разминаване в диалога, в комуникацията, в взаимодействието води до катастрофа рано или късно. Така, доколкото се набелязах и в резултат на всички изказвания днес, ще се позволя да преповторя някои неща. Те са простички, но според мен трябва да си ги повтаряме, трябва по-често да срещаме и трябва да ги отчитаме. Какво очакваме всички от държавата? Какво очаква бизнеса от държавата? Според мен най-важното очакване от държавата е да изгражда прозрачна, справедлива и устойчива бизнес среда, в която български бизнес да може спокойно да разгърне своя потенциал. Това означава прогнозируема, ясна, стабилна правна рамка. Няма да използвам терминологията на професор Гърчиков. Свободно от всякакви лобистки хватки. Това означава двете писти, в които бягат в момента Министерски съвет и отделните депутати, тези законодателни писти. В едната писта има ясни обществено обсъждане, оценка за въздействие. А при другия подход на практика няма писта. Вие знаете последствията от този механизъм. На практика трябва критериите и подходите за тези два различни начина на внасяне на закони да се отникват, така че да има ясна оценка на въздействие и да има обществено обсъждане. Да не изпада бизнеса в засада в много от ситуациите. Държавата трябва да осигури еднакъв и справедлив достъп до обществени поръчки на целия бизнес. Не на определен кръг, бизнес фирми и така нататък. Трябва да има и да осигури финансова дисциплина, но аз имам малко по-друго разбиране за финансовата дисциплина. Не само да се структурира бюджета в съответствие с някакви изисквания за мен. Финансовата дисциплина означава да се проследи ефективността на всеки един лев от разписаното в бюджета, говорим за публични ресурси, до реденето на павето на, да речем, на булевард Графин Матиев. Това означава финансова дисциплина. Всеки един лев да се проследи къде и как отива и в какво се превръща. Естествено да се намали административната тежест, да се оптимизира администрацията. Нека да отчитаме, че това е един сериозен резерв. Тук говорим за липса на работна ръка. Говорим и за механизмите, по които държавата да подпомогне включването на всички тези социално изключени в момента. Отпаднали и от образователна система, отпаднали от пазара на труда. Това трябва да се случи, защото тези хора никак не са малко.
Също така, да не забравяме, хората са увреждани. Към тях сме поели много сериозни ангажименти. И това всъщност ще покаже, че ние сме цивилизована, хуманна държава. Тези хора не искат просто да разчитат на някакви социални помощи. Те искат и огромна част от тях могат да бъдат част, и то ефективна част, отговорна част от трудовата заетост. И най-вече бизнес иска с парите, защото това са парите на бизнеса, с които пълни хазната, насреща се да получава добра инфраструктура, добро образование, здравеопазване на работната сила, да има справедливо и бързо правораздаване, да има справедлива и ефективна събираемост на данъците, еднаква за всички, да има гарантирана сигурност на собствеността и личността. И много важно да има качество на всички тези обществени услуги. Стара се прави редовни срещи с чуждия бизнес, не само с българския. И то с водещите инвеститори, и немски, и холандски, и австрийски. И последната ми среща с австрийски бизнес подсказаха нещо много важно. Казват така, това, което липсва и на нас липсва в България, това е отношението към качеството, възприятието за качество и все още високият праг на търпимост към проблемите на качеството. Всъщност, качеството показва всичко. Ако се наливат обществени ресурси и няма качество, това означава няколко неща. Или имаме корупция, или имаме некадърна администрация, или имаме мързелива администрация, която се успокоила, че е непоклатима и няма кой да я разкара. Или и трите заедно. Затова тук трябва наистина много сериозно да се замисли. Качеството е нашият атестат за, всъщност, за нивото ни на амбиции. Ако ние имаме ниво на амбиции за държавата, за нас самите, за нашите деца, за утре, ние ще държим и ще изискваме високо качество. Ние ще имаме едно прекрасно лице пред света, както го имат други подредени държави. Ако го нямаме това ниво на амбиции, просто няма смисъл. Значи тук се чувстваме добре и сме се събрали така да си поговорим приятно. Очевидно, много неща трябва да се променят, но аз ще повторя пак едно нещо. Каквито и икономически, данъчни, социални модели да прилагаме, ние трябва да се фокусираме върху качеството на управлението. Защото тези модели няма да имат ефект, ако не повишим прозрачност, отчетност, отговорност на всяко едно ниво в държавното управление. То гарантира и управлява бизнес средата. То създава условията, то създава предпоставките. И тук справянето с корупцията е фундаментален проблем. Нека обърна внимание на един феномен. Виждате с какво огромно оживление породи така новината за възможността Лаура Кьовеши да стане европейски прокурор. Защо в България тази новина предизвиква такова оживление? Трябва да търсим отговори на този въпрос. Според мен, това се дължи на факта, че хората и бизнеса в България загубиха доверие в българската антикорупционна система. И това е една нерадостна оценка. И аз мисля, че трябва да положим всички усилия като общество, ние наистина да вземем всички необходими мерки. Защото, хайде да допуснем вероятността, че някакъв антикорупционен орган или отвън, или служби външни направят така, че тук в България да се разкрият, примерно, крупни корупционни схеми и под тяхно давление хора да бъдат изправени
пред правосъдието и ефективно осъдени. Ако това се случи, да стане отвън, а не отвътре, това означава, че България е капитулирала пред корупцията. И ние не трябва да го допускаме като общество. По отношение на това, какво очакваме от бизнеса, аз предполагам и всички тук министри, най-вече министра на финансите, ами бизнеса да се плаща данъците. И да не генерира, да не мами, да не генерира сива икономика. Да работи в рамките, в които държавата е определила. Бизнесът да не търси лесния начин за постигане на резултат, да не корумпира администрацията, а да развива конкурентна способност, да се развива човешкия капитал, да влага в своите служители, както се полага в обучение, в образование, да съдейства и да инвестира повече в научна, развойна и изследователска дейност, да бъде по-агресивен, да работи повече за самореклама, ако щете. Това, което липсва на българския бизнес, имаме наистина прекрасни и производствени услуги, това е рекламата. И тук трябва да фокусираме повече усилия, мисля, че и с помощта на държавата това трябва да стане. Какво? Също така, да приключи с бизнеса. Да привличаме работници отвън, но нека преди да привличаме работници отвън и бизнесът да се отговори, прави ли достатъчно да задържа нашите българи да не напускат страната, да създава добри условия като доходи, като условия на труд, социални условия, така че тези хора да остават тук, прави ли също достатъчно да подпомага включването на тези групи, за които говорих преди малко и които са голям резерв за бизнеса. И тогава, разбира се, ако няма други възможности, да се търси работна сила отвън. По отношение на науката и образованието, все по-голяма роля. Това е добре, че всички тук днес се обединихме около важната теза, че без трансформация на модела на наука и образование, ние не можем да трансформираме нашата икономика. Ние не можем да постигнем тази цел нито за по-висок растеж, нито за висока добавена стойност, нито за най-вече за неутрализиране на рисковете на бъдещето и на адаптиране на нашата икономика към глобалните процеси, към глобалната конкуренция. И затова към образованието, министър на образованието сам си го каза, само с ремонти и заплати няма как да стане. Тук са нужни нови модели. Тук е нужна предвидимост за професиите на утрешния ден, за компетенциите на утрешния ден. Само да дам един пример. В някои държави от далечния изток, в детските градини, вече изучават не информационни технологии, не откъде се пуска компютър и как се кликва с мишката да тръгне програмата. Изучават основите на програмирането. Ние след 15 години как ще се конкурираме и къде ще бъдем спрямо тези държави. По отношение на науката, много важно е науката да бъде по-активна в развитието на научната инфраструктура и практико-приложните изследвания, насочени към бизнеса. Да бъде по-агресивна в привличането и задържането на кадри, в печеленето на научни проекти тук, в България. Най-вече това, което очакваме да стане, всички тези научни, изследователски и други центрове да бъдат свързани в единна информационна платформа и тя да подхожда по-агресивно към бизнеса и да се предлага да ни става така, че български бизнес да внася от чужбина разработки и други всички необходими предпоставки да развива бизнес тук, а да може в същото време някъде в България да стават и по-добре и по-евтино. Това е разпиляване на национален капитал и ние трябва да го предотвратим. И понеже ще кажете, то лесно е да се говори кой какво да направи, какво да свършат другите. Аз никакъв случай не искам да се поставим тук в ролята на някакъв ментор. Просто обобщих това, което всички вие казахте. Но ще
коректно да чуете и какво може да очаквате от мен като президент. На първо място ще продължа с тези срещи, разговори, беседи да търсим проблемите, да търсим решенията и да помагам в рамките на своята компетенция. Мен ми се струва, че едно обсъждане за следващо, за именно ролята на науката, образованието и иновациите и връзката с бизнеса е много належащо. Ще продължавам да съдействам за търсене на стратегически решения и за установяването на една по-добра бизнес среда в България. Като участник, като крайен участник в законотворческия процес, обещавам ви, че с риск да стана шампион, може би вече станах и имам всякакви коментари, да бъда бариера на лобистко законодателство, бариера на законодателство, което е в реда на българския бизнес, с налагане на вето и сезиране на Конституционния съд. Има и неща, които се случват и по отношение на ветото, и по отношение на Конституционния съд, там където поправките на закон не се приемат, където ветото се отхвърля, поне има отново дебат. А дебатът е важен във всяка една демократична държава. Това, което може да очаквате, е да продължа навсякъде, където имам възможност, където ме канят моите колеги президенти, да правя бизнес форуми, където идват мои колеги президенти тук, да правя бизнес форуми, да взема български бизнес с мен. В момента тече една, пуснали сме информация за обратна връзка, мога да ви кажа, че в продължение вече на 2 години се случват много и то добри неща. И особено подкрепа и на среден бизнес, което е добър сигнал. Категорично съм се наел да работя, пак казвам, в рамките на моите правомощия, за издигане на ролята и засилването на образованието, науката и иновациите. Чрез търсене и изграждане на компетенции на бъдещето и научна инфраструктура. В това отношение в моите делегации вече, последните ми 2 пътувания, включвам все повече бизнес от IT сектора, бизнес, който работи в сферата на високи технологии, висока добавена стойност, стартъп компании. И това ще бъде все повече профил на хората, които вземем със себе си. Друго, което постигнахме като договореност с президента на Швейцария миналия месец, знаете, че има една много ефективна българо-швейцарска програма, 72 милиона франка, подписана от господин Дончев в 2010 година. Оказва ефект и върху образование с дуалното обучение, и върху много други сфери, обществени сфери в България. Те изтича тази година и така имаме договореност да продължи. Но това, което обсъдихме с президента на Швейцария, идея с следващия транш да сменим малко профила на отпусканите пари, да изградим един българо-швейцарски център за иновации тук в България. Защото в Швейцария се натъквам на наши млади учени, които по техни програми развиват наука там и развиват страхотна наука. И тази наука е с големи ползи за Швейцария. Да успяваме да правим това нещо тук. Включително с програми и заявки за изследване от Швейцария. Затова на 20 март. А следващата седмица съм поканил, ще дойдат при мен и представители на Министерския съвет, на Министерство на образованието, на някои университети, на стартъп компании, заедно с посолството на Швейцария ще обсъждаме как точно да подходим тук, защото има вероятност президента да дойде още тази есен. Така че в това отношение аз ще продължа да ви подкрепям с каквото мога. Работа с университетите. Президентската институция вече се ангажира и работи интензивно с университети. Даже така постигнахме споразумение, 3 от тях се объединиха и в момента разработват много сериозен
план за изграждане на научна инфраструктура с последно поколение лаборатории и така нататък. Но това, което ги стимулирам, е да мислят не за проекти и за бизнес планове, като грантове и като спонсорство, а точно като бизнес планове за възвръщаемост на инвестициите. Мога да ви кажа, че ръководството на тези университети залагат като концепция вече и връзката с бизнеса и връзка с пазар, защото те се вземат да мислят по друг начин. Не да получат нещо, а да получат и да могат да го върнат. Това означава, че те трябва да се ангажират с пазар, да се ангажират с бизнес. И мога да ви кажа, че съм виждал най-различни проекти и презентации на проекти, но това, което до момента е направено, е наистина световно ниво. И аз тези хора ще ги вземам сега с мен и ще ги водя навънка по чужбина, ще ги рекламираме тук. Може и да стане. Да получат сериозни инвестиции, но дори и да не стане, това е промяна на подхода, това е промяна на начин на мислене на нашите университети и наука, по-агресивно да мисли за възвръщане, а не само да чака. И последно с това ще приключа. Имах една лекция в УНСС преди една година и там казах една думичка тумо. Така общо споделих се впечатлението от тази концепция, но ще я повторя тук. Ще я загубя още само няколко минути, но тя е много интересна. Аз наистина бях невероятно изнадан при посещението ми в Армения, когато ми предложих и отидохме в един такъв център. Какво е това? Представете си една голяма, прекрасна сграда, създадена от спонсорство, от дарение. Но в нея вътре могат да се видят невероятни неща. Това са центрове, в които всеки родител може безплатно, абсолютно безплатно да закара своето дете от 12 до 18 години и 2-3 години да се обучава там по невероятни системи, точно за компетенциите на бъдещето. Това е система, която е автономна, тя се самоиздържа, защото на горните етажи пък са найми на точно такива прогресивни стартъп, IT компании. И с това се издържа системата. Веднъж инвестирано в нея, тя работи. Работи вече няколко години. Ходих да го видя специално и в Париж, защото и там са направили такъв център. И то по време на Парижкия форум за мир миналата година. Строят се вече и са изградени и в други държави такива центрове. В Армения строят във всеки по-голям град. Това не замества образованието. Но там децата работят по групи, работят по проекти с оборудване, с такива компютърни станции, с такъв софтуер, с такива инструктори на такова качество, каквото не можем да си позволим в училище, нито у нас, нито и в други държави. Резултатът е невероятен. От не само инструктори, много висококвалифицирани, но идват арменци, млади хора, които са пробили в Свицевата долина и на други места. И те си с удоволствие се споделят опита и нови технологии, и нови концепции. За мен трябва да направим такова нещо в България, защото аз се замислям как ние след 10-15 години на глобалния терен на конкуренцията ние как ще стоим спрямо тези държави. Пак ли само ще внасяме технологии, пак ли само ще бъдем ефтината работна ръка на бъдещето, независимо какви ще бъдат хардуера и платформите. Или ние ще създаваме нещо тук наравно и напред от другите. Ние с липсата на ресурси природни имаме един единствен капитал, това е човешки. И ние сме длъжни да го развием него и аз обявявам тук и днес, че заставам за тази инициатива. Вече работим с стартап, други компании, други организации, които ще се включат за не просто за изграждането на един такъв център тук, а за неговото насищане с компетентност, за неговото менежиране. И по това, което нашите млади хора постигат в своите стартъп асоциации и образователни научни центрове, аз съм сигурен, че ще успеем. Затова призовавам и всички вас и бизнеса, и правителството да направим нещо заедно в името
на българските деца. Ние не можем да оставим нашите деца да се чувстват втора категория хора на бъдещето. Ние сме длъжни да им осигурим те да се чувстват първа категория. Ако искаме България да просперира като държава, като нация. И още нещо, което ние можем да допринесем оригинално към един такъв център, което няма по принцип, да създадем най-сетне в него да бъде и домът на нашите олимпийци. Е, че ние сме световни шампиони, ние сме в топ-5 на всички международни олимпиади, състезания по математика, информатика, лингвистика, физика, химия. Тези момчета и момичета, техните ръководители заслужават да имат един дом, заслужаваме да имаме инфраструктурата, където ние да организираме световни олимпиади, да привличаме тук умове и от другаде и да започнем обратния процес. Не само да задържаме, а да опитаме ние да станем център, който да привлича такива млади хора тук. Мисля, че България и нашите млади хора го заслужават. Благодаря на всички. Още веднъж желая ви успешен ден.